Втори оглед на лобното място на Момчил. Подробностите веднага. Здравейте с интернет емисията новини на Трафик ТВ. Ветеринарен лекар от една от най-проспериращите клиники в Пловдив, Провет, осъкати кокер шпаньол, след като е бил там за пострижка. Това сигнализира нашият зрител Борис Цолов. Инцидентът се е случил през месец юни тази година, а вече 4 месеца кучето продължава да има проблеми. От записите на камерите се вижда как лекарката изпуска полуопоеното животно, което пада на пода на манипулационната. Свързахме се с доктор Симеон Пачев от въпросната клиника. Ето и неговата позиция. Тук има за мен умишлено, така да подчертая, умишлена тенденция от стопанина да заблуди и да изнесе неправилно фактите, защото аз лично съм се постарал да окажа всяко съдействие на стопанина с аспекта за този случай. Смисъл такъв. По неговите думи, след като се е случило този инцидент с коцота на предния крак и колегите там, след като са направили прегледа в Висшия ветеринарно-медицински институт, в хирургичния отдел, в клиниката за древни животни, са изразили, че да, има травма на предния крак, която травма засяга карпалната става, която е преодолима, ще се излекува и която трябва, не може да бъде доказана дали се касае да е провокирана от този случай или не. Дадени ветеринарен специалист, т.е. доктор Карпачева, взима кучето и тръгва да го сваля. В момента на свалянето кучето реагира, следствие на което тя се оплашва от захапване и пуска кучето по-бързо на земята. Но израза кучето е хвърлено от масата. Това за мен е подчертано ненормално твърдение. Ежедневно ви показваме ромски каруци, които нарушават закона по главни пловдивски булеварди. Едно такова нарушение днес завърши с фатален край. Конска руца изкочи на булевард Марица зад магазин Бриколаж и бе блъснат от микробус Ремарке. Животното загина на място, има и щети по лекотоварния автомобил. Конят е бил вързан на дърво на кръстовището, отскубнал се и влязъл в насрещното. Водачът на буса е натиснал спирачки, но разстоянието не било достатъчно. Според каруцаря, колата се е движила с висока скорост, а водачът отрича. Еми след като шофьорите не се внимават, карат с висока скорост, седно се намират в магистрала, без да се оглеждат. Най-малко карал поне над 90 км. Гледайте спрачката откъде до къде не можал да спре. Никъде няма табели, че конете са забранени, коне каруци са забранени. Никъде няма табели. Има приятна наредба на общината? Никъде не е доказано. Въпросът е, че коня му е бил в насрещно движение. Его е, коня е дошъл от там и дошъл тук. Какво иска повече той? Той шофьора не е имал никакъв избор според вас. Той си идвал тук, той да не гледа човек се кара направо. Втори оглед е направен на лобното място на Момчил Семерджиев, чийто труп бе открит в подножието на младежкия хълм. Криминалистите са установили точно къде се е намирал момчето преди да полети надолу. Аутопсията не е открила следи от насилие по тялото, а счупванията на крайниците потвърждават първоначалната версия, че младежът е паднал от скалите. Има и травми на шийните прешлени. Състоянието на момчил е било много лошо, тъй като в продължение на 10 дни трупът е бил изложен на атмосферни влияния, а също така е бил нахапан от животни. По тази причина трудно ще се установи дали в кръвта на момчето е имало някакви упойващи или други вещества. Две години условно е присъдата на Марио Киров, а по 3 години и 4 месеца ще прекарат зад решетките съучастниците му Митко Митков и Иван Меридирян. През януари тримата младежи обраха на два пъти казино Милтъс в Кичук, Париж. При единият удар са отнети 1100 лева, а при втория 800 лева, като и в двата пъти момчетата са нападнали в малките часове на нощта крупието, което било само в залата. Това, което направихме, е пълен абсурд, заяви Митко Митков.
Много се извинявам за това, което направихме. Съжалявам, допълни Марио, който сега завършва гимназия. Адвокатът им ги защити, като оправда действията им с много гледане на екшън и коментира, че това те не са съзнавали какво правят, а това за тях е било в детска игра. Община Пловдив обяви конкурс за изработване на проект за укрепване и социализация на речното корито на река Марица. Стойността на поръчката е 250 000 лева. Бъдещият проектант трябва да превърне коритото в предпочитана зона за отдих на пловдивчани. Отсечката е близо 10 км и ще се прави на няколко етапа. До една година проектът трябва да бъде готов, а в него ще бъдат включени зони за отдих, велоалеи и други атракции. Всички от естествени материали. Патрулна полицията хвърчи по главен булевард в Арковски с над 90 км в час. Клипът е заснет преди няколко дни в следобедните часове, а патрулната кола се е движила без включени светлини или звукова сигнализация. Зрителят, който ни изпрати видеото, коментира, че колата се е движила с 40 км над допустимата скорост, и то в градски условия, което е недопустимо. Такива бяха новините на Трафик ТВ за изминалия ден. Подробности четете в Трафик Нюз БГ. Довиждане и до утре! Преобладава облачно и дъждовно време. Очакват се валежите да започнат още от тази нощ. Температурите ще се понижат и ще бъдат типични за есенния сезон. Заради вятъра усещането ще бъде за още по-ниски температури, като се очаква те да бъдат между 12 и 16 градуса.